здравейте, вие сте с шоуто за политика и икономика плюс-минус по телевизия Европа и радио Европа 105.6 новините сега. Аз съм Владимир Сиркаров, до мен е Кузман Илиев, а наш гост е Александър Сабанов, народен представител от Обединени патриоти. Някои от основните теми, които ще коментираме в днешното предаване за напрежението по уста БСП ВМРО в контекста на изборите в Галиче. Разбира се, голямата среща, която предстои утре между премиера Борисов и президента Путин в Москва, в така частност енергийните проекти. Господин Сабанов, здравейте, добре дошъл. Здравейте. Благодаря, че приехте нашата покана. Нека да изчистиме все пак казуса, който може да каже гръмна в медийното пространство през днешния ден, а именно така изказването на депутата от БСП Весела Лечева в предаването тази сутрин по BTV, обвинявайки, може би, не толкова пряко, но в крайна сметка така се възприе и от ВМРО, свързано с изборите в Галиче. Едва ли не кандидатът господин Николай Банков от 27-ма секция са спечелени по така, гласовете по нечестен начин. Имаше реакция от ВМРО и от господин Каракачанов. Това в така личната ромска махала. Да. Вижте, тази ромска махала първо живеят и българи, не само роми. И съвсем нормално е, когато в такава секция има гласуване, да има поляризация на гласовете. Ние считаме, че от тия 28 души, които те са 38 нашите гласове, не както госпожа Лечева наискара, че ВМРО имаме най-много гласове в тази секция, напротив, просто не е проверила конкретно данните, които са... Не е вярно твърдението. Абсолютно не е вярно твърдението. Дали е имало нечестен начин или честен начин, това трябва да го доказва прокуратурата. Много е лесно и сега и аз да кажа, ами БСП са спечели гласовете си на първи тур по нечестен начин. Не е коректно и поради тази причина не трябва така да се хвърлят в пространството едни думи, които после всеки почва да търси скандал в тях. Ще търсите ли някаква отговорност, чисто като юридически действия, свързани с едно подобно, може да се каже оклеветяване под някаква форма? Аз мисля, че госпожа Лечева ще осъзнае грешката си и може би ще се извини за което. Но фактологията говори друго. Когато фактите и цифрите говорят, всеки мълчи. Така че не мисля, че трябва да задълбаваме много в тази тема. Това са избори. Всеки използва всякакви начини, законни, по принцип трябва да са законни, за да успее да привлече гласовете. Разбира се, този, който е загубил, винаги има проблем. Няма как трима кандидати и тримата спечелят. Единия губи, другите двама са недоволни. Честното в тази ситуация и мъжкарското и достойното поведение е да стиснеш ръката на победителя и оттам насетне да не се създава напрежение вътре в самото село. Защото тия хора днеска свършват изборите, утре трябва да живеят заедно. Аз съм от такъв район, смесен, Силистра. Каква опасността? Кажете, пример, във вашия опит от това насъскване на гнетяване на напрежението. Нагнетяването на напрежението остава един такъв горчив привкус в самите избиратели. Самата конфронтация между едните и други централи настройват хората един срещу друг. И привидно кумши почват да не си говорят. Те се познават помежду си. Абсолютно. Не биват по този начин да се прави избор дори в едно село. Да не говоря, че и в цялата страна. Нагнетяването на напрежението между самите избиратели е грешно според мен като цяло. Предложи си идеите. Виж кой ще застане за твоите идеи и хората ще се гласуват. Казвате, юридически начин, господин Сиркаров, може би сте предвид по съдебен път, за клевета, както напоследък, между другото, е модерно да има такива съдене. Това ще го реши лидера на партията, господин Каракачанов, дали ще съди госпожа Лечева за клевета. Да. Той беше доста емоционален днес, може би. Нормално, да. Нормално, когато те обвиняват в неща, които никога не си правил. Вие задавате и с декларация, видях днес декларация, да. Другари, явно за вас купувате другари, нали? Това също беше. Вижте сега, те също имат един член на Народното събрание, народен представител, който е обвинен в купуване на гласове. Така че да казваш... Господин Генов говори. Да. Да се говори, сега двете големи партии имат такива възможности. Ние сме малка партия, така да го кажем, ние сме в управлението, нямаме такива възможности, като тях да купуваме гласове. Елементарното логично обяснение. Не сме толкова големи, за да развързваме някакви киси и да разплащаме. И за нас изборите, разбира се, са важни, но те не са на всяка цена. Става един горчив привкус за това, че и доверието в институциите и в политиката, че
се купуват гласове и че всеки резултат избора непременно е корумпиран или изкривен и така нататък, също обществеността. Еми, до това води, когато губещия почва да обвинява този, който е спечелил в корупция или в купуване на гласове. Без ясни доказателства. Сега, без ясни доказателства. Тези неща се доказват съда, прокуратурата се занимава ако с... Ако има доказателства, съответно, който го направил, трябва да се извини. Да си... Не, ако има доказателство, трябва да се понесе отговорността. Но избори в такива райони се правят трудно. А имате ли информация, свързана с тези нали, обвинения, които нали, може да се каже, че са в разговора и не са били целенасочени, но в крайна сметка нали, нечестен начин, мисля, че е ясно за всички какво представлява като изразни средства. От БСП да има някакви така, действия, свързани с това да се касират изборите, да се направи проверка. Да, аз доколкото разбрах от медиите, БСП работят в посока касиране на изборите. Случаи са показани. Но дали съда ще се произнесе в тяхна полза или в полза на спечелия изборите, е съвсем друг момент. Затова има съд. И затова казват, че съда е мъдър. Той не е прав никога за едната от двете страни, нали така? Един е доволен, другия не е доволен. Затова съда е мъдър и мъдрият съд решава както прецени. Добре, на база беше... документи, както всички ще беше видим. Беше важно, да. Защото така сериозен скандал с прехвърнат такива тежки обвинения, няма как да на... А, разбира се. Да. Подронваш да се... демокрацията, в крайна сметка. Трябва да се изчисти. БСП като... в интерес на истината, последната една година и малко вече, от началото на мандата, прави само единствено това. Тя руши доверието в институциите. С постоянното изваждане на някакви скандали, които са буря в чаша вода и накрая нищо не излиза. Както се кара кьор фишеци. Аз до сега от една година скандали нещо на лице да има като фактология, като нещо да се е случило след това. Нищо. Приказки, голям скандал. Първата приказка е огромен, грандиозен скандал се случи и къде си. Да, няма този огромен и грандиозен скандал, когато не е подплатен с доказателства, се нарича кьорфишек. Защото нали, така, за вас може да е скандал, но за нас това са нещата, каквито са. Някой ви каза, обаче, това е една тактика на диверсия от страна на опозицията, постоянно да разклаща, да търси, да, може би това политическо. Това обаче, за съжаление, не печели никой. Най-малко печели държавността. Институциите, в които трябва да вярват българските граждани, именно тях, тяхно доверието на хората в институциите руши. Не случайно Народното събрание с толкова нисък рейтинг. Предлагам да... Да преминем към следващата тема, тъй като действително времето ефира е оскъден. Друга важна тема, визита на господин Бойко Борисов в Русия. Преди това и господин президента Радев беше там. Много се заговори за това какъв автентичен, изконен български интерес и то бизнес може да има България от подобряване и затопляне на отношенията с Русия на ниво Европейски съюз. Даже така беше гледано. Бяха гледани икономика, енергетика и туризъм като акценти. Като възможности. Да. Конкретно идея за български поток лансирана, АЕЦ Белене на процес. Сега след малко ще ви питаме и за мораториума. Всъщност съдбата му като че ли е предрешена в рамките на парламента. Аз така мисля. Не виждам някой, освен господин Марешки, не виждам някой друг, който да е против този отпадането на мораториума. То не е и мораториум. Да. Забрана. Забраната за развиване. Като изключим, разбира се, извън парламентарните сили, които могат да си говорят всичко, с цел стягане на редиците и нещо подобно. Те протестират, казват пари на поплаците. Вижте, когато някой друг... Големи схеми, корупционни потенциали. Какви корупционни схеми, при положение, че идва една корпорация, която е и държавна, китайска, и дава парите за всичко, което за изграждането на АЕЦ Белене, без да има гаранции никакви от държавата, нито преференциално изкупване на ток, нито дългосрочно изкупване, нищо. А това от друга страна... Защо, как да го кажем? Какъв е проблема? Искаме ли ние да има България икономика? Не. Това е основният въпрос. А има ли наистина подобна опция, абсолютно без никакви гаранции държавни, без гарантиране на дадено изкупване на енергия? Да. До сега, както министър го каза, как до сега всяка една среща е протекла и много пъти им е казвано това нещо и въпреки това те продължават да имат интерес. Да, че няма да поема ангажимент, държавата няма да поема ангажимент за изкупуване и няма да поема ангажимент за цена. Къде е изкупване? Вижте сега, интерес, да. Когато говорим за АЕЦ и когато говорим за така голяма компания, понеже много така икономисти, много енергетици казаха как това е много скъпо, как няма да има изгодно. Хора,
те се занимават с енергетика доста време. Мислите ли, че ще дойде китайска компания държавна, за да губи пари в България? Това не е сериозно. На нас интереса какъв ни е? На нас интересна ни е евтина електроенергия, за да може да развиваме икономика, която е конкурентно способна. Добре, като си дефинираме интереса, възобновяването на Южен поток, нещо, което ние спряхме по европейска, така да се каже, инициатива. В следващия момент обаче при затопляне на конъюнктурните отношения Европейски съюз, Русия, и това нещо може да стане възможно, примерно с тръба, идваща от Турски поток към България. Трябва ли ние да лобираме в Европа за такова нещо, чисто икономически да минава? Някои казват, зависимостта от Русия обаче е проблем по отношение на газа. Къде е истина? Ще рече, зависимостта от Русия е проблем с газа. Зависимостта на Германия от Русия с газа проблем ли? За Северен поток имате. За Северен поток. Значи, Северен поток си се случи, помежду другото, докато ние са бихме в гърдите колко сме против Русия и как този поток едва ли даже не скришно, съвсем директно. Абсолютно директни и на масата. Атаки бяха. За нас, като патриоти и като хора, които мислят за българщината и за това България да има своето място в геополитиката, това е много важно. Ако наистина се случи този български поток, както го казват на гъста, много неща ще дойдат като бонуси към нас. Първо, да не казваме конфликт. Ако има конфликт, тук минава тръбата. Тръбата, която Русия ще си пази. От друга страна имаме бази американски, които пък и те ще си пазят територията, което ни прави малко по-защитени от гледна точка на национална сигурност. Отделно от това, когато тръбата е при нас, цените ще паднат със сигурност. Когато това означава, да. Логично. Което ще означава, че отделно от парите, които ще вземаме за транзит на газта, отделно от това ще има и по-евтина газ, което пък ще доведе до по-евтина, примерно топлоенергия, където са на газ тецовете. И така нататък. Много са предимствата на това да имаме тръба. Къде обаче е геополитиката? Защото имаше така коментари, че дори от гледна точка на китайски интереси, свързани с АЕЦ Белене, се цели едно така участие на, примерно, китайската страна в европейските отношения. Тоест чисто геополитическо влияние дори и с рисковете, свързани с един проект без никакви държавни гаранции. Същото го знаем и така много често сме коментирали по отношение на Русия, което е отдавна казус. Дали Китай иска да има пряка намеса в европейските отношения, нямам идея. И дали това е идеята на тази компания да дойде в България. Но в крайна сметка Европа не сме само България. Европейския съюз е доста широко понятие с много държави, които всички знаем. Така че дали ще бъде допуснато да има влияние на китайската индустрия или на Китай в Европейския съюз, само заради това, че са направили АЕЦ Белене, примерно, не вярвам. Много важна и интересна тема, така, която също беше силно коментирана, е защитата на интереса на автомобилните българските превозвачи, за това как и българското правителство застана за тях и каза, ние искаме да там да се пипнат текстове, да се променят, това безумие, това не може да се случи. Вие мислите ли, че все още останаха механизми, с които да се влияе на този процес, не само гласуване в Европарламента за тази директива? Тоест процесът продължава интензивно, трудничко малко така големия брой държави, които подкрепят инициативата, ще ги пребориме. Има ли излизане въобще от този магиосен кръг? И за са гласували много повече. Пред текста 456 за, 147 против. Тоест, голяма е разликата. Наистина, това се дължи основно на голямото представителство на тези богати европейски държави, които имат в Европейския парламент. Те защитават собствените си превозвачи за сметка на нашите. От тук на след правителство трябва да предприеме действия, нашите евродепутати също, и евентуално, може би, ще се стигне до протестите. Беше обявено още, когато беше протеста. Протеста, който беше обявен и се състоя в известна степен в България, да бъде пренесен на територията на тези европейски държави, които гласуваха за това нещо. Защото то наистина ощетява само нас. Източноевропейците, защото сами разбирате, ако една компания, която седалището е в Бургас и камиона и се намира в Брюксел,
Докато дойде до Бургас. Нали се сещате, че да трябва на един месец, трябва да го вземете този човек и те, ако има 10 камиона, трябва да изпрати един автобус. Да ги прибере тия хора, в това време камионите да стоят. Много са нещата в тази директива, които може ли да се обединим? Ние, примерно, не с поляците бяха най-активни. Ние сме обединени, с поляци, с румънци, с унгарци. Те бяха тук, даже когато се дискутираха темите по транспорта. И големи проблеми ще имат нашите превозвачи. Говори се за фалит на целия бранш, който дава се пак 17% от вътрешния брутен продукт. Добре, финално, една от критиките към Европейския съюз за липсата на демократичност. Говориш, че Европейския парламент поне е една институция, в която няма значение от коя страна идваш. Ти си европейски народен представител, така сега, на Европа, не просто на жалят си указ, обаче, че на терен всеки откъдето си идва си... Винаги, как се преодолее това и въобще? Винаги големите страни правят такива, прокарват си решения, които защитават техния бизнес. За съжаление, ние не сме толкова големи, за да се сборим с това. Но трябва да имаме самочувствие, трябва да опитваме. Не трябва да се отказваме. Нито министър-председателът, нито нашите евродепутати не трябва да се отказват, защото наистина това е крах на целия български бизнес, който е автотранспорт. А той не е малък. Пак казвам, 17% от вътрешния брутен продукт на държавата го носи и има големи проблеми в тази... Самия казус не е изчистен дори. Значи те казват, ще спирате на паркинги и ще спите на хотел. Даде, ама кой ще ги охранява тия паркинги? Има ли такива паркинги, които имат и паркинги, и хотел на едно и също място? И това също не е изчистено, въпреки това се приема. И оттам насетне ще го мислят те, как ще си подредят нещата, защото при тях е лесно, когато кара, примерно, камиона, шофьора, примерно, Берлин-Мадрид. То си е доста и по-близко. Едва ли не, вие сте по-конкурентоспособни, това е проблем. Битката продължава, защото има инструменти. Разбира се, Александър Сабанов, за важните теми от днешния ден, противоборството ВМРО, БСП, енергийните проекти, какво България може да очаква и какъв автентичен интерес. И накрая говорихме за автомобилните превозвачи. Благодарим много за вашето гостуване. Предстои централната емисия новини по телевизия Европа.